Здравейте, хора, и добре дошли в третия епизод на Rise of the Ronin. Този път трябва да се върнем в Йокохама, да се направим снимките, нали? Онази гейшина беше помолила. Ето само момент. Да, че беше много силна звука. Върнали сме трудността. Ето да ви покажа. На System Game Settings. Ето на Dusk. Евентуално, ако пак се появи някакъв като това тежкотоварни от миналия епизод, ще намалим, защото нямаме друг избор. Така е иначе. И отиваме. Аз разчистих малко от един район, такива сайт. Квестове, територии, някакви такива малки. Потренирах малко комбата, макар че пак има някакви забележки със сигурност, ама няма как без такива. И в този епизод какво ни очаква? Чакай. Той се засили. Оп. Напипнем ли банера? Ето е гешта. Ма, шашинки от те ни ирета, но дес не? Тайори ни наре оката. Не, ще знаеш. Сасок, сацве о негай штай, но дес га. Йороши дес ка? Ще направим. Срещу правната сума. Ако ви кажем това, кой ще каже? Докто хоши и нова, вакак ще дава най но дес га. А за черебузките. Оски на йони. Няма кай ми избизи. Трябва, че после да може да отворя порт. Това не ми върви ли записа? Върви, да. Тук е звучко точно. Вакакши ва никай но чузашки де омачи ще оримасу. Ще правим снимчици. Оп. Пак сме боси. И откранаха найковите пък. Оп. О, тук имаше някаква котка. Ние спотрешихме всичко. Трябва да снимаме. Ето да. Оп. Трябва да хванем перфектния айо. Тук сме готови. После? Там има и горе има. Ясно, тук можеше май да се качим. Ето. Много добре. Тук е втората снимка. Ами, че как се отида до там, бе? Яко се забъркахме. Ние направо отидахме на следващото. Фархме ги да къспас. Да правят порази. Ето го, тук е. Тук как са срали гълбите наистина. О, тук има парички за нас. Много добре. Не. Нищо не направихме. Добре, е така като се закинече на едно място по най-глупия начин в момента. Търсим къде направим тази снимка. Вие какво пред? Добре, тук ни напускат. Скъпихме един хилк. Yeah.
Не пак там бе, пак сега в момента правим само глупости. А бим ефирно време, ценно ефирно време. Бе, ако излезем от тука, о, нищо ще паднем всичко, ние пак може да си влезем после. Ето. Разбрах добре. Значи отвънка трябва да снимам. Така. Оп. Not at all. Here. It's something like this. Намерихме парички, ама. Това не помага. Сега си играем на котка и мишка с последната снимка. Е, това нарочно си го направили. Мама им бясна. Оп, ето. А, намерих му. Абе, пак искам да хвоша. О, тук цяло оргия ще правя. Е, направихме снимките. Оп. Ето тук имаше откъде да сме влезли. Оп, пак си взехме паричките. Оп. Солда. Така да не чака другата, не тая оригиналната ми. А не, също е. Събърках. Ма, конна ни хаяк. Е, как бе. И даже се забавяхме с това. Последната. Йок торета шашин дес кото. Сега почвам да правим японския порха. Никай на окузашки му онегай шимасу ва. Има асонде расшар но ва. Кацура Когоро сама という。ちょっと怖い方なのですが、あなたにならお願いできそうです。先ほどお会いしたとき、吟味するような目で見られたものですから。忘れてください。では、桜のよう、手早く。ハリスメの館をどう攻めるか考えのあるものは言ってくれ。言ってるもん、こっちを。あいつだね、なびでく。だからです、ちゃんと。うん。ああ。よかった。ラペタチャシカ。おお、うまく取れたかい。やんさん、俺。キミは誰だ庭に降りてる。ちょっと待って。だな、出してまだ自分。ゼリテレコ。さては、幕府の回し者だな。切り捨ててくれ。ええ、とやっぱ悪いな。ファムレコムやるね。怖え。インプレッシブ。バランスの
やるじゃないか。幕府の回し者にしてはいい腕だ。そろそろ本気を出すか。スミリクの刀を与えたい。えい、ラクセゾジクミ。え、네됐어한번더리그러지오바라큰식으로네네업어서스키다라케다지오시노비나크라브Рекуби, рекуби наши. Наши цели со Шурикен.なかなか手強いな。俺もそう釣るんだ。ああ、バラ君。はい、プレッシャーも。ストライクもさ、手裏剣にだったもん。俺も大事にめっちゃ。まだ本気じゃないな。ガグナルウェイは出すしかあるまい。見よう。我が。най-смъртоносна техника и ще заспи на място. Ай, това беше смъртоносна техника. Нанжа, Оманга! Конна такор де, нани о шторо гажа? Чотто я бъдам. Нашия човек. Ача! Кацура-сан ни кадамари чоттака кае! Читте ирно ка?知ったの何も一緒に松陰さんを探しとるお人じゃ。カズラさんは松陰さんの弟子であり親友でも。あ、おびちゃん SP は。これちゃんの。ついこの間もコジャンと呼ぼうてな。すっぱだかで踊ってあげく。ダッパーンと生きに。お、坂本くん。何すな。そしてスザマーク。やぼよ。よし、飲み直していこうな。うわ、私が持つから。あ、別。裏で乱闘騒ぎだと来てみれば、桂様とあなたでしたか。少しお話がございます。私の部屋へ参りましょう。これしてスポありがとうございます。червените фенери в Япония. 遊郭のにぎわいが綺麗に写ったいい写真ですこと。あら、ごめんなさい。黒船に乗ってきた侍の話でしたわね。アメリカの領事館に呼ばれた時に噂を聞いたのです。この領事館に黒船に乗ってきた侍がいる。と。その者は片方の手が鬼のようになっていて。今はハリス様の役目についてたプレッサーキャフナチョウト。わかりません。今ゴールズネこの世のものとは思えない手としか。シェラズブレム。そういえば、お吉がハリス様と懇意にしているんです。後でハリス様について詳しく聞いておきましょう。それにしても、写真を撮る手際といい。カツラ様と渡り合った腕という。Okay. まだプレミアですね、あなたはとても優れたお方のようですね。写真の他にもお願いしたいことがございますが、今夜はこちらでゆっくりお休みになってください。いや、そんなアバンタ、スイチコ。
Сега май се спечелихме като съюзници. Така. Мориам. Мориам. Много добре. Спечелихме си геша на наша страна. Ой! Първата ни база. Ето е другата мисия. О, каерун жа на. Оман, кро френи нот те кита яц о сагаши ору раши но. Тага сан кара кита вай. Де, нани ка шукак ва атта кае? Малко. Ще му кажем, той е наш човек. Йокатта но! Ваши но юта тори, юкак ва ее мун жа ро. Соли ни джицу а но. Кино ва аре жа тта га. Кадзура-сан ва као мо хироте, моно шири на гожин жа. Доки-доки, омошрой шиготу ва ваште мурае ру кото мо ару га. Ноу кефт японски язык, просто е... Оман мо нака йо ще ойте, сон ва най. Мо йой мо саме жа ро. Аратамете, ханаште ми тара доу га е? カズラさんは確か桜屋いう旅籠に泊まってるぜよ。探しよるやつがおるなら早速相談してみたらどうじゃ。うん、ねえ、うん、わしは松陰さんを探してみるぜよ。あん人を見つけたらおまんにも会わしたるきにきっとじゃ。おまんとはもう親友みたいなもんじゃ。なんぞ困りよったらいつでも呼んでくれてええき。しかじむしかよ。プレネエピソードにデベレナメツシーダマタ。Кеме са Сакура и... А Саске там ли? Оп, ето там може да излезе. Ао че? Ай бегай, сте се лигави. Ооо, там може. Чакам да цопне в реката. Поправихме пияния самарай, да видим сега какво седа. Трябва да завършим този квест. 100% ще разберем сега, че това другарчето в началото, дед го убиха, е все още живо. То, нали, даже така започва самата игра там. Интро сцената преди да натисне там Кутини, което и да е, са бия двамата, докато тя има някаква механична ръка. Няма да кръстосваме шпаги пак. あの時は幕府の密偵かと疑ったが、坂本君の連れだったとは。重ね重ねすまん。あの夜のことは曖昧でな。また酒に飲まれてしまったと。面目ない。おかげでこの御仁に剣で打ち負かされてしまった。いや、酔ってなくても危うかったかもしれない。君は実に筋がいいようだが、見たところ我流だろう。一度名のある道場の門を叩くことをお勧めするよ。この草加玄瑞君も道場で剣の腕を磨こうとしているところでね。学問も並ではないぞ。なんせ吉田松陰の一番弟子だ。この町では美人どもが我が物顔でカッポしている。奴らを海の向こうへ追い返すには、筆より剣の力が必要だ。今こそ日本刀の切れ味を見せる時。この国はそもそも雨土始めの時。やれやれ、俺は飛ばに行ってくるぜ。このところ懐具合が寂しいんでね。新作、なんだその態度。客人に無礼だとは思わないのか。あんたも来るかい？プラスする。何やら運を持ってそうだ。たまたま生き残っただけって顔をしてるぜ。ねえ、ギター、やぼすくってギターでしぎぼすく。え、かえずみだと。よし。トラス、изберем какви ще сме。Антишогунът. Сакура и... Те така се казват тия розовите дърви. Ищина га хайли маста йо. Кво е това? Кво прещи? Икону ай таши машо. Ооо. Това ме го купим. Ей, не моем.
Кофти. Тук някакви катани униформи има. Омакасе кудасай. Няма неща за нас. Мата дозо. Ще се качвам горе, бе. Би трябва там да има нещо. Ооо. Тя не мога го пипа, бе. С теб ще го има, кажи кой има. Е, той не си не отреши. Ома, мачо тазо. 急な話ですまんが、おまんに紹介したい男がおるんじゃ。わしと同じ土佐のもんでの、岡大蔵っちゅう男ぜよ。悪党どもを成敗するうちに、助っ人を探しよる。薬師ギビ。あいつは保土ヶ谷宿近くの山小屋で待っちょるそうじゃ。おまんもぜひ来てくれるかい。やめなった。わたの。そうだな。И да видим мапа, бе. Айде, тази ерия изчистихме. Вот тук има някакъв. Ти ли си? Да бе, това е Кацура бе, да. Я не съм Рей. Не знам що е така. Сака君も高杉君も、ああ見えて、なかなか芯の通った若者なんだよ。仲良くしてやってくれないか。横浜には、草加君の通っている道場もあるし、高杉君の向かった鳥羽にも心当たりがある。ぜひ行ってみるといい。ブラウシギスレシン。ありがとう。それじゃあ。あ、で、パック、メトラジャーに手伝っちゃうなと。草、横浜に、ぜひ。ね。坂本君が売り込んだのかな。人の因縁を取り戻したいなら、彼の方が上だね。セミナプライクのフレスクテスト。君の頼みを聞くのに、やぶさかではない。だが。ただというわけにはいかないな。なあ、君は今の日の本をどう思う？西洋列強は虎視眈々とこの国を狙っている。しかるに赤鬼はアメリカに組みし、従わぬ者を締め付け、不利な条約まで結ぼうとしている。日の本は存亡の危機にある。Казваме, че е прави. Кими му со мъу ка не. Коно кни но ари йоу, кон пон кара минао сбе ки токи га ки тейру. Шкаши, доуши о матомеру бе ки шоуин кун но юкуе га цкаме най. Сагамото сан кара но шоукай да. Учи аки йо. Соле де джицу ва, уде но тацу моно о сага ши тейру. Ваташи ни таноми га ару нара, кими ва 黒船に乗ってきた侍を探していると坂本君から聞いた。ナシトリガルチックとバリガル一人がその侍だという噂がある。すぐに返事をもらおうとは思わない。その気があればアメリカ領事館の前まで来てくれたまえ。待っているよ。セビン。ナシトリガルチック。Не, разбрах. Сега ще ги... За този момент ще ги подкрепим тия. Трябваше в другата посока тръгнем. То не може да викнем коня, бе. Запърихме кажони. Да, си взехме бял кон с такова европейско седло. Много добре. Направо припка. Той е вътре ли е, бе? А! Трябва да влезем вътре, значи при гешите. При червените фенери. Оп.
Я его им то атак. Да не обратно на юна. Вот такой коридор. こちらでございますよ。いらっしゃいましたね。 お聞きから耳寄りなことを聞けました。全部おプレスクメシタ。怖い怖い。正しい。どうやら近くハリスを襲撃しようとしている一派が来ると。きっと誰か親切な方が密告したのでしょう。あなたはこの機に乗じてハリスに近づくことができる。 誰かがハリスに迫れば、その人の狙いもきっと現れる。другите. Да, не пристанет за Харис. Солева, ватакши ну азукари сирену кото. Харис га синдемо, икра демо кавари ва иру дешо. Я за бонус сита. Лёжикан ни ва ватакши га тебеки шимашо. Ооо. Ираште кудасай не. Китто десио. Ето. Сега трябва да изберем лилавото или зеленото. Да подкрепим жената или... Или другия. Те къде се намерят на картата? Ето. Тук трябва да изберем Джин, Кацура. Или так. Искам да изберем така. Тя може да носи някакви бонуси, дето искаме. И пък Кацура. Не са с бойни изкуства и тем подобни. Е, без това кажа, че няма проблеми, ако Харис умре. Айде, ще джойним Кацура. Без това не го обещах на перед. Пък на другото ще вземем лилавото решение. Зависи ако така е там вече. Ще застанем не на страна. Това път ще предем за жалост. Вече много е така с Белкон. Точно в момента и в Сушимата сме с Белкон. А пък визват се издави. Ай, се бърхме това. Тук ли са нашите хора? Да, наближаваме. Кацура трябва да начерпи нещо. Избрахме него в крайна сметка. Генки кай? Стига да не е по-трудно. Ките крета ка? Судени, накама ва мочива ни цитир. Аз ще убием Харис. Омой но хока текино мамори ва катай йо да га. Вареваре га Харис во осоеба, кими га сагаште иру самурай мо китто аравале ру. Отагай но моксеки ва хатас саме. Тадана хаса яко. Има ва те во мусубу беки токи да. Чикара ва кашта крен не. Поеме по този път да ти искаш. Обещахме, че с него ще се спам. Ние какво ще кажем, че отце? Да... Само един може да изберем сега добре. Ай, той си избран. Еквипмент. Всичко е избрано. Друго някакво. Почвай мисията. Ике, ике! Ике! Айде, те ръщаха. Дай, ние сме цяла армия, бе. Ти да ми. Оп, няма тук. Оп, дай. Ей. О, пахме ли тъм? Къде е тоя кръст? Вътре. Да сменим на лъка. Ай, свалихме го, момчета. Oh.
Ей, как гадно на фанака. Няма се. Брига, може ли тук да го снайпнем, бе? Ааа, хедшот. Та да не начака някой тежък вътре. Ааа, трябва да вземем ключа. Тук не може да джъмпаме по този прекия път. Не, не може. Значи продължаваме от тук. Ого, где го къде? Ааа, как го панахме без искаме. Това си го къцкал заде. Ей! Стана нашето. Оп! Ай. Да си ляг. Как подскача като топче? Опет. Ай, ще тук се ръщам нагоре направо. Оп, тук има двама. Това, хедшот директен. Е! Айде бе! Не стана. Дай скачи. Ей, пак. Нищо не правим. Хубаво, че пропусна те. Ай, червеното. Взехме ключа. Тук отвън към е нещо за нас. Оп! Това мами слага да го изделим в гръб. Тук. Взехме си нещо, ама. Там не мога да го изделим този гръб, бе. Да, ето. Даже това ще го правим. Ей, още един път трябваш. О, айде. Това го приключихме. Някой път направо се, но не може да се познаем с тия движение. Да отправим, пък другия път се наматят. Prepare yourself. Ай, това си го разчинихме направо. О, той е тука. Ей, не можахме да го... Цяла игра се опитвам. Цяла игра, цял епизод се опитвам да го страйкнем отзад. Това може да го... Оп. Да сефиме до тука, като не прекучат после. Да не набият много. Еее, айде, качи. Айде сега една ширед да те нападне. До там. Не стреля, бе. Дай пак. Ай. Не, блокирахме всички удари, обаче един от тях беше успешен.
Той ще си хъпим пошенките и лека по лека, ама няма какво стане. Като не бива много, обаче искаме да се докажем пред зрителите, че мога да играем на норма, така ще... Само да сейфаме и там. Тук горе имаше. Такъв вяло банър. Ако така се викаше, не? Е това. Ало, скипнахме. Оп. Скачвай. А, отваряме. Един, кой има вътре? Харис, кой да е вътре? Побели гъщи. И тая атака да го открепи. Не вътрете. Той се притесни нещо. Ваташи ни те отдаси в дома на! О, ел! こいつに手を出すな！ええと、ブリガーシュテネジュー。チュウエグデネゴチェクトネジュー。テネミケチテシェボス。Се обаче не да познава. Да, още няма и спомен от нас. Промили се и мозъка. Тя дали ще я бим? Ей, какво правиш? О, пахме ли те? Амой! Оп! Падай! Сега ще подпукаме с правата щека. Не бе, не бе, бягай бе! Тук трябва яко да набива с другия. Не! Айде, тук си умрех. Давай, ба. Не, бе. Трес. Ще целим с тия. Дай. Ай. Ей, ще набута, бе. Ай, последния килт. Той е разел отпред, ни бута бе отзаде. Не скачи. Ей! Дай! Ей, това се наприключи. Кома стави? Оп. Ай, това го прех. Ай, тая на оби. Дай. Дай, дай. Първи опит не успеш. Може път се опитаме, направо минаме на... По-лесното, явно не набива в тази игра. На... Да играем на дъска. Ето, къде напусна. Кофти тръп. Оп. Аааа, кое та фана, бе? Хидера!
să-i spunem că pe anată. O, te-a focusit la negru. Ia, va, va. Дай да сменим. Ай, почвам. Шерикон. Ей, айде, дожди да е. Оп, дай без. Ай. Направо се на разкъпя. Не, не. Оп, парахме се на къс път. Ай, опрехме. Е, че мое пай да се почвам. Дай. Ай, е, кой е използвал, бе? Ей, не отцелам правилния момент. Е, пак. Почнем път. Ей! Не. Тук е тотално да доминира втората половина. Ау! Стига бе, човек, стига бе. Оп. И пак не го учихме, бе, човек. Ти лоши си. Добре, последно, пи три път за късмет. И после я почваме на лист. Още един път поне. Малко ли ни оставя да ги правим тук тези щастливи, враче. Ти какво му е да не продаш да видим там? Чикури еранде кудасай йо. Ние хуби купихме те като... Оясуй койоте. Нищо му е да обградим. Хубава работа. Значи ръшваме. Айде, идай. Иде да оправим. Еба си майката ми. Стига бе, стига бе.
バチ。危ない。じゃあ死ぬらスケタパキ。няма го бъде обаче. どうした？調子悪いがかい？ねえ、だろ、だろ、だろ、ビューでスペアになったら、ね、もう全然、ね、いいかくまいどさっぱって。お前にも。Право си намята като бръщенчо от тая. Ето ще я бъгвам направо, чуя се как да я атакувам. За жалост пак ще трябва да... Да видим един път назад. Явно ще седим на това ниво, докато не се научим да не е като другите игри. Това се малко наподобява на някой сос. На Souls Lake игра и... А мен това ми е криптонит. Тук не е... Пак... Я скочи пак. Пак пропъстахме. Тя сега става сега пак да наби. Това ще не е смешно. どうした？調子悪いがかい？やっぱり。Оп! Как я фанах, бе! Дай! Ще го подкараме с пистолета сега, ева, ева! Оп! Ай! Ева се ти! Ей! Ела пак! Тук направо замета някакви такива перални, бе! Ела, ела! О! Дай! С хиляда мъки. Та да видим какво ще каза разобедим да Джони е нашата съпротива. Тук се измъчихме яко пък. Ято е тано ми. Назе да? Ега ти уръдят. Омай ни му бакър. Изрена. Тя да... Си наспомня и въпреки всичко предприема тия действия. Не е срам, бе. Не избегах, Харис. За жалост не спях. Съдашваме. Ой, той седеше тук пред цял време, а? Почивка. ピアニアさんはね。どうやらあんたは本当に運がいいらしいな。手痛い目にあったな。しかもハリスを逃がしてしまった。大丈夫です、マックマン。黒船に乗ってきた侍とは会えたかね。うん。あれ、試験さん。君たちの事情は何やら複雑なようだ。Той гад историята ме, стоя самурай. Барека на Америка ни ми пъпиш тя нога му на...
やめんか、高杉君。気持ちはわかるが、誰かに当たっている場合じゃないぞ。条約は成立するだろう。残念だが、致し方ない。次の手を考えよう。君もアメリカ、そして赤鬼に追われる身になったかもしれん。これからは同じ立場として協力は惜しまないよ。また会おう。Pak misik, mission complete. А, не, на Америка си, това вече от нашата. Та да не се разсърди с атака. Ей, Охарис. Пак избяга. О, това не е Матю Пери, бе. Това от началото го дири. Икинобита Харис ва Ничибе Шюко Цушоу Джояк ни чоин шита. Не успяха да подпишат.結局、朝廷のお許しは得られませんでしたが、何度も愚心はしたのです。筋は通したかと。だが、我らを切ると息巻いている輩もいるとか、朝廷をないがしろにしているなどと。仕方あるまい。いざとなればわし一人がその咎を受けようぞ。よし。この条約により、日本は本格的に開国することとなった。То ху отвори порти, ама? На каква цена? Те не искат местните. Колко дни са минали от последния път? Да, това ще го правим. Извън епизодите. Ооо, е кукуче, бе. О, сойцу ва компирайну жа не ка. Сойцу ни онегай суру то, ачкочи но джинжа ни омайри ште курерун да. Скоши токи ва какару кедо на. Дочу ва хито ни мендо ми те морау кара, кане о мотасе те оку тои. Соно кавари,何かをもらってくることもあるね。ポスクメスイスパネックにしたパクパスサフラシス。逆に人のコンピラリのを見かけたら面倒を見てやりな。マルチといいことがある。早速お参りに行ってもらったらどうだい。チュプラメチュマゼチャ。Да, има 3000. Няма да даме максимум това, което може. 3000 си е предостатъчно добре според мен. А, може да апгрейдим, да. Чакай. Статс. А това? Тук има някакъв. Че ти ще е вредно. Equipment. То друго няма. Значи колко жълтим да видим тия клопрета. Тя сме я свършили. Тия къде са? О, е така някакъв. Йокохома, Йокохама с Шадъл. А тия къде са, къде се събират, бе? О, гледай. Намайна сирена, а? Не успеем да стигнем там. Значи за другия епизод ще го оставим това, пък тук ще свършим някаква допълнителна мисия или моят тим да ги попуцаме и тия. Ще идем да ги оправим сега. Само да прекъснем за момент. Така. Пак да довършим малко неща в града.
и другия епизод. Направо аз ще отида там и оттам ще си почнем. Дайте следващата главна мисия. Дай викнем коня. А не бе, не е камерата бе. Да поръчисти малко града от тия напасти. Ей, не ставаме нашата работа. Ей! Оп! Не бе! О, те се чукаме май бе. Да? Имаш някакви верове тук. Е, нищо не направи. Оп, не. Ай, супер бе. Е, леко бе. Падна. Тук що беше затворено? Те да не крият нещо. Ой, там чест. Ма как стигна до него? От тука. Не. Взехме си тая тръбичка. Взехме си яйца. Си направим един омлет. Сърда на... Я си чапка език. Оп, ето ги. О, има и заложници. Не, не си на видео. Ай, дълго приключихме. Е. Айде, ще се бим с теб. Оп. Бегавника, да го приключваме. Още малко, това е направата почва. Ей, как да навря в този гъл, нищо не виждам. Дай. Ей. Право се на разката. Дай ти върнем услугата. Ай, лей, къде му фръкна главата, бе? Ай, ти свободен. Бей. Къде го се бе? Окълт хънтър. Това освободихме ли го сега, не разбрах? Не. Има още нещо. Не мога разбера какво трябва да се направи.
Или още убихме всички, защото трябва да има още нещо. Той не е кой го правим. Тук не е никой. Тук много не трябва да се правим нещо. Защото не го дава като упорно точно. Е хубава работа. Не се бъгна нещо, бе. Продължаваме към също. После трябва да се връщаме. Ето е, лево 12. Ти какво си? Лево 3. Ай, ще разчистим и това. Да почнем от по-малките. Айди ли? Или ти ще падеш тук, или какво ще правиш? Долу път трябва да спре. О, теб се оставяме тук, няма време да се занимава с глупости. И аз не мога да разбера какво се прави, тази игра си е малко странна по принцип. Лично за мен не са, някои може да се намерят интересни, то че е интересна и интересна, просто не е баш моя нормален тип за игра. Е, например, Спайдермена си ги метам по всеки параграф. Сушимата също. Е, тук за първи път срещаме с пънка пред вас. Не че на други игри не съм срещал, но на камера пред вас. Тук е. Оп, не е камерата, бе. Дай. Тим да оправим тия и после моят тим да оправим някои от тия високите хай... Оф, не че хай, такова да ми лево 10 или 12. Хем да ги видим. Здравейте. И направо си влязахме. Малко не е хубаво. Чо то мате? Ай. Ай е. Ей, не бе. Айде, айде. Но отпадна босе. Дай. Айде. Айде, да ти беше. Не го цели. Ай. Под нас. Тук можеш да сейфим, а? Или аз се лъжи? Оп. О, кой е това, бе? Някакви неща за обиране. Интересно. Дени ми. Не, че минуто не сме го приключили. Вече ли аз съм много тъп, не знам какво трябва да се направи. Че я стане нашо. Някакви хора са тормозили. Тук още има нещо. А на вас иди ли още, бе? Да. Не там, а това седи. Няма да се оправя с тия.
значи... Само не ми кажа, че после пак трябва да им чупя каската. След това. Има ли нещо интересно? Няма, те всичките бяха на място. Това е чуш, убиваме главния и всичко. А после... После... Пораме яко. Не, отиваме да пробваме последно едни от тия 12-ка или 8-ка. Ай, на 10-ка ще отиваме. Много е тумче. Да отиваме да видим там какво става. Оп, то на къде е, бе? Ема там. Не, бе! Ей, защото в тушимата да се даде по-бързо бяга коня, то тук пък се слиза с него. Бутона. Оп. Дай. А пък горе, бе. Ай, е, струшихме всичко по път, като булдозер. Ей, тия тука си живеят. О, ето го първи. Ай, е. Ето ти е тежките ли, бе? Дай. Ай. Дай. Не, пак. Ай. Я са полез. Ай. Ти падна. Оп, тук има чест даже. Мое да влияе. Мооо. Давай, ба. Направо си го приземихме. Пак учи. Ей, леко, бе. Ей, той беше готов, бе! Ай. То мога го освободим. Оооо! То навидя тежкото върне, ей. Сериозен двобой. Ай. Дай. Откъде не вижда, бе? Падна си.
go za miastem. Jestem. Nie. Ей, сега идем при теб. Оп. Ема, не може да се качим. Ема, бе. Ето е тук. Тук сме. Ева се. Е? Ти ще кажеш. Айде. Какво ще имаме? Къде се крият? Пръсти ки. Тук има ли още? Да ви колим, ако няма никой да... Затваряме с епизода и без това се изложих първо стаж. Че не е истина. Някой да пази отпреди. Никой няма, ние тук бяхме още в началото. После дойдохме тук при това тежко товарене. Тук вътре няма нищо. Ооо, ние може влияем от тук, бе. Бей ти. Тук набрахме етъм обаче. И хора, това смятам да е този епизод. Гледам да подобря някои неща как стават в играта, защото явно не знам, защото освобождаваме тая ерия, пък седи още заключена. Има нещо, което трябва да... Ооо, е това трябва, бе. Или поне се там. Ай, го видим. О, това е японския флаг, бе, няма го свалим. Те по-ше на съкатит за това нещо. Ай, е. Значи ще падна. Значи съм се объркал нещо. Е. Ще видим. Нека по-усетне малко нещата и със сигурност ще има четвърти епизод. Тая игра ще я довършим и цяло. Просто за жалост няма да е на норма, ще е на изи, защото не ме бивам чак толкова в такива игри. Защото тази е малко состек, не е изцяло, да, но има някакви елементи. И така е. Благодаря ви, че гледахте. Не забравяйте палец нагоре към банката. Надявам се да ви е харесало и до следващия епизод.